Аз съжалявам, че Станишев непрекъснато вкарва България в тази компроматна война, бих я нарекал. Сега може би има ангажименти към Хизбула или към някой, не го знам, но на Европейския съвет никой нито веднъж не е поставил въпрос за атентата в Сарафово или да иска сведения или информация от мен. Вече сме тук колко дни. И ако ние не го правиме това в България, никой няма да си създаваме тези проблеми. Виждате, над 30 и няколко милиарда лева могат да влезат в следващите години в българската икономика, инфраструктура, административен капацитет, екология. Разбира се, ако не дойде правителство, което да му ги спрат, нали? Говориме за правителство, което ще ги усвои, както правиме ние до сега. А не да има несъответствие, както беше преди 3 години. Лек ден. I will ask you about the situation in Lebanon. I mean, you proposed to put Hezbollah on the blacklist. Could you repeat, please, yes, the question? The Bulgarian proposed to put Hezbollah on the blacklist. България предложила ли да се сложи Хизбола на черния списък? Никога не е ставало дума за това. It has never been a question of doing that. Ние имаме прекрасна комуникации, работим много добре с ливанското правителство. We have an excellent communication and we work very well with the Lebanese government. А всички, които имат някаква съпричастност към този варварски акт към България в Сарафово. And all those who have contributed one way or the other to this barbarian act of terrorism in Sarajevo, трябва да се понесат своята отговорност. Will have to bear their responsibility. България никъде не е направила атентат. Bulgaria has never and nowhere performed such a bomb attack. А на наша територия убиха невинни хора. On the other side, on our territory, innocent people were killed. Ние искаме да намерим виновни. And we want to find the responsible.